Всъщност Valve пуснаха, се опитаха да пуснат още една игра. Виж, това е една хубава позитивна история, нали? И може да имате такива в нова игрите. Но самия Battle Pass, Valve го измислят. Но Fortnite го популяризира. Но с годините Dota беше играта с най-огромен награден фонд на световното си, така наречено първенство. Защото тогава си мислех, че от Бургас той се казва, че от Варна. Не знам по каква причина. А тогава той беше и вече станал световен шампион. Не. Точно. Не ни даваха отдела, аз късам се да излъзна на някакво язик, а какво става с тия климатици към тия хора тук, как живеят? Digital Drifters Podcast. Здравейте, приятели, вие сте с любимия си геймерски подкаст. Днес сме в нашото импровизирано студио, което всъщност е хола ми. Не знам дали ще продължим с този формат за бъдещи епизоди, но понеже имах възможност да го направя по този начин, реших да действам. Днес са гости ни е моят много добър приятел Дидо, който е девелопър, геймър и любител градинар. Здрасти, Дидо! Здрасти, Ники! Аз от супер много време искам да те поканя, между другото. Ти се ми бягаш, най-накрая успях да те надъхам, да даже и в студиото на живо успяхме да го направим. Това е всъщност първият подобен епизод, който го правим по този начин. И днес ще си поговорим за една супер интересна тема за мене и за тебе, надявам се и за нашите зрители. Това са моба игрите и по-специално Dota 2. Понеже ти си супер голям фен на Dota. Сега ще ми разкажеш малко повече. Ако искаш, може да започнем като ми кажеш всъщност за моба жанра, какво представлява, понеже аз съм играл някакви игри, но предполагам нашите зрители ще е интересно да разберат откъде се заражда моба жанра, кои са по-популярните игри, понеже аз сещам главно за Лига и за Dota 2. Аз съм си говорил преди с теб, всъщност и това беше една от причините, поради която исках да ги разкажеш тия неща, да ги направим на епизод, понеже за мен лично тази информация е супер интересна. Аз си преди съм казвал в епизодите, опитваме да каним хора с всякакви бекграунди, за да мога да се обогатяваме, и то това е взаимно. Нали? Идеята е аз цъкам определени игри, ти цъкаш определени игри. Примерно сега аз мога да се зариба да цъкам повече Dota 2, след това разговор може нашите зрители да се надъхат. Добър момент бих хванал. Да, да, добре. Ако искаш, да, може да ни разкажеш всъщност откъде започват началото си моба игрите. Аз знам, че всъщност всичко започва от мода Dota, който е за Warcraft 3, нали така? Да, може да се каже. Всъщност, нека цяло моба игрите са, първо да кажа, Dota и Лига са най-известните. Те са формат базиран най-вече на вюто на стратегиите, защото произведат там от едитор на Warcraft 3. Всъщност Dota е базирано на една игра още от едитор на Starcraft, наречена Anne of Strife, която не съм сигурен кога е девелопера, но много бързо се прехвърля на едитора на Warcraft 3. Интересно, това не го знаех. Аз мислих, че оригиналния мод си е директно девелопван в Warcraft 3 Engine. Това е просто fun fact, нали? Не е много доприемство. Но там тръгва, мисля, че 2003-та излиза първата Dota. Не съм сигурен кой е. Всъщност Еул, мисля, че се казваше, човека, който почва да девелопира. Сам с още други хора, те във форуми си говорят, в форумите едно време. Съответно, те решават така просто от тезито на Warcraft 3, който Warcraft 3 е стратегия, real-time strategy, но която уникалното, не съм сигурен до момента дали има такава игра, имаш и определен единица герой, който много по-силно останете. Тя мисля, че е първата, която го прави по подобен начин. Реално това ти вкарва до някъде такъв RPG, по-ясно изразен RPG елемент в самата игра. Да, и да. На мен лично Warcraft 3 ми е любимата стратегия. Frozen Throne, аз и преди съм говорил, че всъщност започнах с нея. Но пък Dota, нали, оригиналния мод съм го разцъквал, по това време ми се виждаше доста комплексен и защото не съм успял да се хвана за кой да реже. Знаех, че има различни герои, ама какво се случва. Дали, не ми беше много ясно. Така явно там е дошла идеята. Смисъл, Warcraft 3 героите дигат левели. Има малко такъв елемент. Съответно, Dota е просто остава да контролираш един герой, в повечето случаи, които вече има 5 човека, 5 на 5 като формат в отбори.
и целта е да унищожиш противниковите сгради, най-общо казвам. Да. Няма вече... всеки отбор си ходи по определен лейн или няколко лейна, събараш кули, накрая стигаш до противниковата база, която е главната сграда и я събараш. Тогава печелиш. Да. Това е може би общото за, всичките, за всички моба игри. Ами мисля, че да, поне всичките, които аз сещам в момента, са точно различни лейнове, най-вече 3, 5 на 5 човека и вече героите имат различни абилити, дигат левели и така. Добре, аз Dota 2 как се появява? Всъщност аз знам, че девелоперите, които са правили Dota, след това пичват на Blizzard. Dota 2, нещо подобно беше, нали? Значи, историята е от 2003 до, мисля, че 2006-2007, мисля, че 2006 започвам да играя Dota. Fun fact, случайно видях в българско предаване, тогава играех Warcraft 3, имах случайно оригинален Warcraft 3. Кое беше предаването? Gamer Show? Кое? Sportnet, мисля, че сега. По канал 3 имаше едно предаване. Това геймърско предаване или си имали сегмент за игри? Геймърско предаване, точно. Интересно. Sportnet се казва. Не помня наистина дали беше Sportnet. Shout out за Sportnet. Тя е това предаване на духа Дида да почне да цъка Дота. Ако има хора, които са гледали това предаване, може да напишат в коментарите. Аз поне за първи път чувам за него. По канал 3 си спам, че беше с един мъж и една жена бъдещи. Интересно. Добре. Но така случайно тогава видях и викам, да го правам, беше просто в Warcraft 3 стеглиш различни къстъм карти. Така хареса ми тогава, но не бях много заребен, той беше много различно, защото къстъм картите влизаш просто в някакъв сервер, нали, чакате да се съберете 10 човека, пускате и няма... И това е комуникацията. Аз си представям какъв е бил тимворка по това време, когато още нямаше толкова развити разни скайпове, дискорд и така нататък. То повечето хора сигурно изобщо не са знаели как да цъкат играта, камо ли да се оформи някакъв тимворк. Това са били някакви интересни години предполагам. Да, доста. В смисъл аз не тогава играх много любителски. Нали, играх си Warcraft 3 и други игри, Diablo тогава беше нашумяло доста, но наистина нямаше определени сървъри и така натък. По-късно излезе в България Гарена и там вече се събирах хора по стаи и там можеш малко по-организирано да стане. Окей. Аз този период съм го изпуснал явно, понеже аз главно Warcraft 3 си цъках, след това като си взех първия компютър вече всякакви други игри. Не съм задълбал толкова много, нали, в Warcraft и може би за това съм изпуснал това нещо с Dota. Добре, иначе... Тогава всъщност аз как пръща да играя, мисля, че вече беше главен девелопер IceFrog или малко след това става. Те главните девелопери са... Мисля, че този EUL все още има в сегашната Dota предмет EUL Skipter на него име. Старата Dota имаше и Гуинзо Скайт, която Гуинзо също е... Гуинзо беше един гоблин. Гуинзо е девелопер също на Dota, който по едно време поема. Мисля, че за кратко време, но мисля, че точно този, който се отделя да прави лига. И заради това е махнато името му. Там има доста драми. А то тук историята е много интересна, понеже всъщност голяма... Тия всичките девелопери, които са работили по оригиналния мод, след това участват пряко и също са отговорни създаването на по-големите други моби, нали, които реално да. Мисля, че EU може би е пробвал да прави моба или... Вече тук може да се бъркам с историята, но главното, което знаме, има няколко девелопера, които се сменят. Просто спират да правят мода поради лични причини, може би, не знам. И по едно време IceFrog започва, който е девелопер до днешен. Да прави Dota, но тогава става една голяма драма. Само на който се интересува, може да провери в интернет, има доста видеота за това. Главният админ, тогава има един форум, playdota.com, мисля, че беше, който в Dota ти картата си я теглиш от уебсайта. Просто си теглиш картата. В играта по принцип можеш, обаче такива, ако теглиш картата, за да... Ти всъщност ти си теглиш картата и самия мод е в картата, нали така? Да, в смисъл не сетваш някакви допълнителни неща. Не. Да, това беше много интересно преди. Реално теглиш си карта, слагаш си на оригиналния си, ако и може даже Warcraft, пиратски. Да, в една папка я слагаш. Бързаш се към пиратския сервер и си цъкаш. Мисля, това е... Точно. И така...
тогава картата беше... Все продължи да прави Ice Frog, но в самия форум, в който се обсъждаха нови герои, нови стратегии, бъгове и така нататък, доколко знам, все още излизат хора, които казват, че са били бета-тестери тогава. Самия Ice Frog, в принцип, личността му си е пазил анонимна, но си е предоставил имейла и много хора са му писали, говорили с него и така нататък по форумите, доколкото знам историята. Но тогава админа на форума и така, един девелопер на Dota решава да правят отделна игра. Не знам коя компания ги апрочваше или те апрочваха компания, нещо такова, но решават просто, че искат така. Така се заражда League of Legends всъщност. След това, ако е същата компания Riot, не съм сигурен, но може би после да се превръща в Riot или... Riot, да, те са. Те още са си Riot, главата девелопер на лига. Да, да. Те се разраснаха доста, де. Те вече имат и някакви други IP-та. Нали? Да. Те имат трейдинг карт. Добре, а това, че всъщност девелоперите на оригиналната Dota са пичнали на Blizzard в началото да се направи Dota 2. Това истина ли е? Доколкото знам, не е. Не, може и да е, не знам. Всъщност в този момент, когато те двамата се споразумяват с другата компания, този, който е админ на форума, Мандрагън най-беше, не помня, сваля форума и изобщо Dota остава без място, къде да си говорят хората, къде се обсъжда. Това е голям... Това е било главното комьюнити, на което... Да, точно. Изведнъж изчезва, успява Ice Frog някак си да го възстанови с помощта на негови приятели веб-девелопери. Смисъл част от него, иначе целият архив заминава там. И заради това има... Заради това всъщност е това биф между Dota и Лигата. От този момент и това по-старите играчи се срещат. Вече а сега, този девелопер как стига всъщност до Steam, за да направят Dota 2? Смисъл... Ами Ice Frog продължава да девелопира Dota в Warcraft 3. Известно време, почти сам, доколкото знам, направо сам. И мисля, че той е питал Blizzard да такова, защото все пак и тяхна карта или какво си. Не знам дали е вярно, но след години всъщност се оказва, че... други девелопери се отделят и правят друга моба, Heroes of New Earth. Сещам се, не да се ме цъкам между другото. Тя си беше доста по-дървена от предишните реакси. С, не знам, всякакъв по-дървен енджин беше правен. Ами да. Малко по-грозновата е, по-рабата. Но не знам, тя малко умря като цяло. В смисъл, не знам дали... Серверите мисля, че ги ще дадам. Серверите да. Ако не са, в момента са много малко хора там, но при две години да. Окончател май нещо я прекратиха. Главно в момента големите три са Dota 2, Лигата и Heroes of the Storm. Но не в този ред, нали? Да. Лигата може би е най... популярна от към, в смисъл от към играчи, Dota 2 със сигурност е на второ място. Популяр каунт, нали популярен ако беше. Да, абсолютно. Предполагам, че е така. А пък Heroes of the Storm, това е играта на Blizzard, която между другото от всички моби, които съм пробвал, тя имаше най-интересен геймплей, защото се бях опитал да направят нещо ново. Не бях се опитал да променят някакси формата. Мен това много ме кефеше, че имаш различни карти, всяка карта си имаше различен обжектив. В смисъл, Dota 2 не съм цъкал доста, да, не знам дали там има нещо подобно, но това нямаше в лигата, нали? В смисъл, лига всички цъкат само Summer's Rift, от както е създадена и те апдейтваха доста пъти вече. Но нищо ново не е почти никаква иновация. Аре, метата се променя, нали? Но това си е нормално. Но Heroes of the Storm, те Blizzard доста фенаха последните години, не ти виждаш какво става. Откакто се сяха с Activision, пък вече те се сосима на Microsoft. И всичките IP-та като цяло отиват в канавките. И Heroes of the Storm, нашите приятели Жоро и Фицо доста я цъкат. Здравейте, Жоро и Фицо, ако ми гледате. Те са супер зарибени, може би едни от малкото останали фенове, които продължават да цъкат играта. Въпреки че те Blizzard не са валили никакви апдейти, може би от, не знам, година-две. Абе, чувах нещо, че сега като ги взе Microsoft може да... Като цяло прекратиха и нея преди няколко години. Да. И в момента лигата и дотата са... Да. Нали, ако тръгваш да играеш някакви моби, едно от двете ще е. Технически Smite мисля, че се води моба. Да, Smite също бъде моба. Не, той имам доста, които се водят моби. Също има разни мобилни такива, нали.
по-скоро идеята е за тези по-големи. А да, мобилите там да. Там не ги... Да, защото нали има и мобилна лига, която между другото също е доста популярна. Да. Тя си е даже изцяло нова игра. Ами, там мисля, че беше странно, защото те направиха някакъв девелопър Лига мобилна, Mobile Legends се казваше нещо такова. Да, да, не, Mobile Legends е съвсем друга игра, но да, тази лигата си беше... А направиха после оригинална мобилна лига. Да. Но там се разделиха малко player base-а, защото хората минават към телефони. Добре, и да се върнем на Dota 2. Един от оригиналните девелопери всъщност работи по Dota 2. До момента, да, Aesrock, той си остава. Значи, там също не знам кой е прочно, но Valve по едно време обявяват Dota 2. Мисля, че 2013 стана това. Да, точно някъде лято на 2013. Аз тогава под време на време още играех... Така, аз бях прекъснал известно време, учене така нататък, но тогава започнах пак да играя Warcraft 3 мода. И изведнъж обявяват Dota 2. Искам, интересно, не? Тогава лаптопът ми бях сигурен, че ще я поддържа. Когато излезе, той има много такива... Все още има алфа скриншоти от нея, как изглеждала. Интересното за мен беше лично... бях пробвал малко и Heroes of the Storm. Извинявай, тогава нямаше ми... Лига имаше. Лига... Там съм виждал само. Не, Лига имаше, понеже аз 2013 се отдох в София. Се сещам. Емигрирах от провинцията. И тогава играх Лига и бях супер зарибен. Със сигурност имаше Лига, да... Тя беше мега популярна тогава. Така де. Не, тогава Лига имаше, но това Heroes of New York бяха правил мигновено. Те изглеждаше доста, как каза, по-различно. Да, по-дървен беше, но мен ме кевеше, защото героите бяха някакви супер шарени, много интересни и сещам в сайта такъв цъках и разглеждах скиновете. Да. Аз много се кефа по принцип да си къстамайзвам героите. Това е едно от нещата, които ми е много любимо да го правя в каквато и да игра. И това също много ме надъха. Викам, батяките, супер интересни герои. И реално за това я пробвах, но някак след... Аз при това бях цъкал Лига и си викам, има ли някакви алтернативи на този жанр? Мога, аз даже не знаех, че се казва мога. И я пробвах, но не беше нищо. Само се върнах пак към Лига. Между другото, Лигата... може би играта с най-токсичното комьюнити, където съм виждал през живота си. Не си играл. В смисъл, Лига, ами ти ще кажеш, може би и там е така, но не знам хората, които цъкат много игри, защо са толкова токсични и ядосани. Някакси имам чувство, че самата игра е направена по този начин. Въпреки, че играта е тимворк, не ти насърчава тимворка, понеже всеки си мисли, че е най-добрият в отбора и останалите от отбора са идиоти. Предполагам, че това е за Dota 2. Значи началото на тази година започнахме да цъкаме с Вики Dota, а не Dota, ами Лига. Просто да пробваме какво се случва, каква е сегашната мета. Вики никога не съм виждал да псува толкова през живота ми до сега. Просто беше шокиращо за такъв кратък период. Успя да стане поне с 30-40% по-ядосен и по-токсичен като човек. Само заради тази игра. Така че има нещо. Аз имам чувство, че има някаква есенция в тия игри, които те карат някакво да рейджваш. Абсолютно е така. Аз смеят преди, аз съм ставал друг човек, може да се каже, като съм играл. Имам и преди, с които играят, които има са много спокойни. Тях мисля, че съм ги докарал да ми се ядосат, така че... Но въпреки това, игрите са супер популярни. Кажи ми, това всъщност ми е много интересно, защо този жанр е толкова популярен? Аз имам идея, може би бързият допамин, който ти дава. То това, по принцип, може би генерално за всички игри се отнася. По принцип, да. Но, според мен, ти ще кажеш, да, твоето мнение, но може би тази комбинация от тимворк, бързият допамин и това, че супер бързо време, за бързо време мога да се почувстваш като, как се казваш, MVP. Да. Смисъл, като направиш много килове и така нататък. Ами, глобално защо е така според теб? Според мен, в моба жанра като цяло, но конкретно за Dota мога да говоря повече, е, че там не ти нямаш контрол на други 9 човека от играта. Съответно, четирима твой отбор са по-важни, но от другия отбор може да имаш някой смърт, примерно. Ето,
Обясни какво е смърф на нашите зрители, които не са на ти с моба жаргоните. То мисля, че за повечето онлайн игри смърф е играч, който играе под нивото си, нарочно. Ага, за да трола? Може да затрола, може да буства за пари, може да се, просто се почувства по-значим. Да, аз се сещам. Ето това са най-често някакви хлапета и комплексари, които го правят, нали, е така просто, защото това е единственото забавление в живота, да, може би. Но аз сещам на лигата някакви хора, примерно играят, кажат напред или какво си, ти кажеш няма да го направи, те ми окей, ще троля през цялата игра и те нарочно почват да умират и да фидват противника. Така че... Това е... Наистина не мога да преценя защо повечето хора правят такива неща. Аз съм се надосвал на други играчи. Не съм спирал да играя никога, но то просто ти пада желанието за игра, може би. Но тези хора... Нали, нищо, на мен не ми е логично при положение, че те така или иначе... Поне в лига имаш, между другото, Conceit Option, където можеш да се предадеш. Ако всички гласуват. Да, но то е след 20-та минута. Съответно, ако играеш с някакви олигофрени, трябва да ги стърпиш поне 20 минути. То в лигата, не знам, в смисъл, там доста са затегнали последните години. Примерно, ако излезеш, нали, могат да те накажат. Съответно, ти като излезеш, твоите съотборници могат да те репортнат. В Дота. Това е хубаво, но според мен то не помага много за токсичността на играчите. Добре, а тебе лично какво ти поддържа интереса толкова години? Защото аз знам, че ти си цъкал и други игри, нали? Мога да си поговоря малко по-късно и за това. Но основно Дота 2 си цъкаш. Аз, нали, познаваме се от супер много време с тебе. Ти си играл през годините, винаги си поддържа интерес именно към тази игра. Какво те държи тебе да продължаваш да играеш? Ами, интересното е, специално в Дота, където каза, тя не се променя много, но всъщност наистина се променя картата, примерно я променят веднъж на 2 или 3 години. Mm-hmm. А визуално ли се променя само или леновете променят? Не, леновете си 3, нали, но примерно има една единица, Рошан, неутрална единица на картата, нещо, нали, за лига хората, нещо като, мисля, че Дракон се казваш, където като го убиеш дава някакви бонуси. Mm-hmm. Okay. Това лига има, да, смисъл има Дракона. И в Дота пещерата, примерно Рошан, преди години, където ходиш да го убиваш, беше на едно място, после на друго. В един момент беше по-близко до едната страна и това разваряше баланса. Минаха всъщност доста години, докато я сложат по средата в реката, която разделя лините. Интересно, че си минали толкова много години, явно играчите не са мрънкали достатъчно. За да... и съм брънкали, но той, списал според мен, Ice Rock е невероятен девелопър. Така успява да балансира играта, въпреки някои оплаквания от играчите. Винаги ще има оплаквания, знаем. Но така успява да балансира играта, че хем я променя, хем е интересна, хем успява да я балансира после. И разчупва от всякъде, добавя някакви тотално нови неща. Миналата година, например, поне за мен беше почти от никъде, пък мисля, че играх повече. Картата се увеличи с 40%. Интересно. Това си е доста... Това си е може би най-важният апдейт. Може би да, един от най-важните. Мене това не ме кефи на лигата, че... нали, те всъщност и там направиха доста промени по картата. Да, там мисля, че също играха... Е, сега някакви хора, където цъкат лига, не ме пребивайте, нали, да кажат, то не, тя играта е супер различна, метът е различна. Да, различна е, но... Въпреки това играете на една и съща карта на 3 лейна, нали? Това е... няма как да се промени. И Дота е на 3 лейна. Да, аз за това дал за пример Heroes. Да, Дота също да. Това е стандарта реално. Но за това дал за пример в началото Heroes of the Storm. Понеже там много... Ти цъкави се между от Heroes of the Storm. Там много ми хареса това, че имаш различни ивенти на всяка... Имаш различни видове карти. Mm-hmm. Пак си е 3 лейна, доколкото се сеща. Но на всяка карта имаш някакъв различен ивент, някакъв обжектив, смисъл. Нещо много, много интересно, което се случваше там е, че всяка игра реално винаги е различна играта, но с тия обжективи ти даваше още по-голямо разнообразие от към геймплей. Но за съжаление Blizzard не я развиха тази игра. Аз се радвам, че Dota 2 още получава апдейти. Смисъл, това са 40%, което ми казваше сега е новина за мене. Това е доста яко. На Дота специално, като казах да гадам на Ice Rock, той вече не знам в Valve
към ролата, пред някои слухове работи и по други игри и така нататък. Има такъв майтап, че всъщност чистача в прави Дота. Mm-hmm. И когато има време, тогава прави нов патч. Но... Ами, ма те, добре, те Steam като цяло не са основно гейм девелопери. Нали, те... Именно това е интересното, че Valve имат, не знам, всъщност... Да, Valve. Half, но основният им ревеню е от Steam. Да, да, и печелят... Да, да, да. Аз по-рано всъщност през цяло време повтарях Steam, имах предвид Valve, така че не ме убивайте и затова, нали, сега всъщност се усетих. Но, да, те Valve имат... Какво имат? Team Fortress, Half-Life и Portal, нали, Dota 2, Portal, смисъл като франчайзи. Между сега ликна някаква информация за следващата игра, къде че някаква Team Shooter пак. Не знам дали чете. Видях нещо такова, има точно слухове, че Ice Rock работи по това. Аха, забравих името на код името на проекта. Интересно, да, да, да. И тя сигурно пак ще е безплатна, може би, ако ще е мултиплеер. Да, ами... Това е... Нещо друго интересно за Valve игрите всъщност, че в Dota вселената, понеже тя е много разнообразна, всъщност първоначалната Dota героите, имената са, дори някои са от аниме герои. Че сега Dota вселената, аз не съм се интересувал никога от лора, има ли всъщност лор играта? Примерно героите имат си някакъв дескрипшен там, някаква история, например има ли развит лор, който е под формата на, да речем, книги, нали, сериали, и всъщност имаш някаква анимация. Има една аниме 3 сезона. Да, да, да. Реално значи има доста така развит лор. Ами, лорът е развит, доколкото е като слям в играта. Да, да. А интересен е като цяло, има ли... Интересен е доста, има такива, между героите си има райвалери, някакви... Понеже те са супер много герои, е много трудно да направиш някаква история, като вземеш... Вече готови героите, първа някакво да мислиш за всеки един история и как могат да влязат в всичко, което се случва, в общата история. Това също беше някакъв много голям проблем за League of Legends. И те мисля, че от началото на тази година направиха нещо като рестарт на вселената на лора. Понеже беше супер неконсистентно преди. Първо, те отделно си имаха някакви истории героите, отделно в синематиците се става нещо. Отделно има в сайта някакъв лор, обаче те за щастие може би на всички фенове решиха някакси да го унифицират всичко и след като излезе този сериал Arcane, всички следващи продукти, съответно играта, всичко ще бъде в един свят и ще се развива в един таймлайн, доколкото разбирам. И това е доста яко, нали? Но те още все едно работят по това, нали? Yeah. Това означава, че може би някакви стари истории, лорове на герои прино ще бъдат заличени или променени, но... Това за бъдеще ще е доста добре, понеже всичко ще е... Куситетно. Да, всичко ще е куситетно, не, няма да е толкова хаотично. Това е интересно и за Dota 2, аз даже никога не съм се интересувал от лора. Надявам се това да е ефект на Arcane, защото доколко знаме много добър сериал от години... Arcane е супер як, гледате Arcane, ако не сте го гледали, това е може би една от най-добрите анимации изобщо, които съм гледал. Лично за мен супер много вдигна летвата за анимация, този... сериал, този анимиран сериал. Ако си гледал Spider-Man Into the Spider-Verse, да. Те два излязоха вече. Да. Този сериал, този филм, когато излезе, той също дигна много летвата, но Arcane я дигна още по-високо. Реално Arcane е доста вдъхновен визуално стила от Spider-Man също. Да. И втория филм, между другото, го гледахме, втория Spider-Verse, как се казваше? Edge? Не, какво беше, бе? Escape the Spider-Verse, Edge the Spider-Verse. Абе, втория Spider-Man... Into the Spider-Verse е първия, втория не се сещам беше. Exit the Spider-Verse, може би, не мога да се сета в момента. Нещо мидъл, то ма е трилогия, ще бъде. Да, то ще бъде трилогия, то трябваше да излезе миналата година, както и да е. Да, мидъл на Spider-Verse. Да, аз просто се сетих за него да го дам като пример. Между другото, ние втория филм го гледахме. Into the Spider-Verse. Into the Spider-Verse, да, може би най-вероятно е това. Супер рандъм история, но втория филм го гледахме в Малта. В едно кино и беше супер студено между другото. Понеже ние бяхме на плаж, аз бях още мокър. Влязох в киното и беше супер студ в киното, човек. Това беше може би най-тегаве. Хем беше супер интересно, хем беше супер студ и такъв. То не ни даваха отдела, аз късам се да излъзна някакво и аз викам, бак, какво става с тия климатици към тия хора тук, как живеят? И хем беше супер интересно, хем някак търпение някакво да свърши, за да изляват киното, защото имам чувство, че ще получа пневмония някакви, беше тео.
И да. Сте били в друга вселена. Право. Да, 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 буквално, буквално бяхме в друга вселена. Across the Spider-Verse. Across the Spider-Verse, се казваш филма, нацелихме го от 10-ти път. Та, да, да, аз се отплесах като цяло за Arcane, да. В Dota лора, всъщност, то това е плюсът, че още от Warcraft 3 доста лор има изграден. Но доста референси има в героите, в лора в тях, към real world неща и така смешки. Но като цяло си има сериозен лор. Интересно е, че се опитаха Valve да направят отделни игри. Една... То всъщност беше, иронията беше мод на Dota 2. А Dota 2 има също едитор. Аха, за къстъм карт. Интересно. Където там обаче е back and forth, защото със всеки патч Valve може да променят нещо по него и може да поддържат го, но девелоперите на къстъм геймовете малко се оплакват. Имаше монетизейшън някакъв, но после пък станаха някакви неща. Смисъл, не от самите ваф, но трябваше шътдаунът това до някъде. Не знам какъв в момента е статус на Custom Games, но една Custom Games имаше Auto Chess, се казваше. Може да се чува, те после се родиха доста игри. Мисля, че един с Frontera на... Аха! Е точно това жанр. Идеята. Между другото, аз пробвах да играя и ми се видя доста лейм. В смисъл, не успя да се загубя. Не, то си е като безплатен... То си е цяло нова игра, нали, която може да цъкате в League of Legends Riot Launcher, или как се казваш там. Но да, и то между другото е супер популярно. В смисъл, много го цъкат. Да, не се бъркам, обаче, но е това с... Спасваш някакви героите се бият. Да. В смисъл, Legends of Runeterra, мисля, че така си казваш. Мисля, че да. Няма значение, ние объркахме тук. Защото има ти карт гейм Riot. Да, карт гейм, да. Ние объркахме имената на почти на абсолютно всички референси от сетая, нали? То така е тръгнало. Явно така, че ако сме го сбъркали, това поправете ни в коментарите. И да, в смисъл, много е популярно. Преди няколко седмици ходих в едно кафе да бачкам. И буквално преди няколко часа цъкахме League of Legends с Вики. И бачкам си слаб топа и гледам пича до мене, такъв, дойде уши той да бачка 15 минути и след това отвори и почна да цъка тая игра точно. И така е, виж. Тя при нея дървяващото е според мен, че нацъкаш си героя и го оставяш си ме да се бият. Да, то това, то се казва Auto Battle... Auto Battle нещо стъв, майстна, нямам идея, в смисъл... Дори Blizzard от тази Hearthstone си направиха мод на нея, Battlegrounds май се казваше, където слагаш карти и те се бият от само себе си. Интересно. А има ли някакви други готини модове за Dota 2? Ами, той аз не съм знаел даже, че има... Повечето са всъщност портнати от Warcraft 3 модове. Mm-hmm. Има нещо като... Обикалят гръпа на карта и се стрелят. Едно време имаше една игра Revolucion и електронни колички, ако сещаш. Сещам се и ми беше супер тъпа между тази игра. Тя, като си взех първия компютър, ти знаеш, е, нали си го взех там и пича ми беше инсталирал някакви игри. Шано и такова, на мен ми бяха инсталирал. И една от игрите беше Revolucion. Аз помня, че беше супер популярен такова зад. Аз към изобщо на Макеш, някакви малки играли управление колички. Но идеята беше, че се стрелят там, взимат power-up и Mario Kart, примерно, представи си. Mario Kart, да. Мисля, да, че да. Той така, в Dota има примерно бигфанет на това, има различни... Виж, това е много интересно, аз даже не знаех, че има. Но като цяло къстъм геймовете, така, в Dota мисля, че са малко по-на заден план. Защото самата игра се апдейтва доста често според мен, бих казал. Всъщност Valve пуснаха, се опитаха да пуснат още една игра, Card Game, Artifact се казваше. Но според мен голямата грешка беше, че я направиха самата игра да е платена и дори самите карти май си купуваш. Главният дизайнер, интересен факт, беше... Ричард... Не е то на Dota, предполагам. Не. Но... Смисъл не дизайнера, девелопер. Ричард Гарфилд, който е дизайнер на Magic the Gathering. Ага. Създателя на Magic the Gathering. Създателя? Създателя, да. Защото като кажа дизайнер, аз такъв сещам поне 5-6 човека художници. Те си имат, да, но... Кой ще има и българи, между другото. Два българи. Да. Как си кажеш, не мога да сета в момента. На картите съм виждал. Да. Даже имам, мога извадя после. Ти покажа. Добре, я ми кажи, има ли си някакви... Ти със сигурно си имал много такива, но някакъв момент такъв в Dota 2, който да ти е бил много специален, където се изкефил супер много, че си е спечелил тази игра. Или нещо такова, да ми разкажеш. Някакъв як момент, който си имал. Скорошен може и да не е някакъв, да. Ако се сещаш, да? Ами сещам се... Един момент тогава се опитвах да играя мидъл.
с Invoker героя и Мирана. Точно тогава всъщност бяха по, да кажем, по-бъфнати. Аз така гледам да играя мета, защото нямам много време да науча, нали, нещо перфектно. И така, да, тогава бяха по-добре героите, да реших да ги получитях. Мидъл не съм играл почти никога. Играех Invoker. Invoker има едно ability, което може да пуснеш на всяка по картата. Той му трябва една секунда, обаче излезе нога. И... На всяка по картата, това да. Звучи доста OP, смисъл. Ами да. Ти можеш да си на всяка по картата и го пускаш където си искаш. Да, дори да нямаш вижън, това може да снайпнеш буквално някой герой, който бяга на малко, да го трепнеш. Okay. Дори на фонтана, смисъл, е място, къде е базата. Където... Това звучи доста хакабилите, не знам. Ами да, но ключовото е също, че ако има други единици, ги разпределя демидж също. Mm-hmm. Okay. Но пък прави не, голям демидж. Както и да е, с това ability може да помогнеш някъде да си вземеш кил по картата, защото си мей вокер на линията не... тогава поне, мисля, че не беше много добър. И спомням, Кери, имах един друг герой, който не се справяше много добре. И нещо в Joy, бъдеш чат или проговори, не знам, оказа се, че някакво момиче от Русия, пъвен по акцент. И другите започнаха, не, това в игрите, между другото, това е много такава тема, момичетата, жените, нали, пъвиш се и малко, и малко ги товарят повече. Представям си, в моба игрите, къде те са най-токсичните да. Хора, представям си за жените, които цъкат там, какво е смисъл. Те, мен лично са ме насирали брутално, нали, представям си. Да. Те почнаха доста да товарят. И аз всъщност тогава, аз както казах тогава, не мога да играя мид. Играх случайно, но се оказа, че просто имах добра игра. И взимах кил по картата с това. И така да се каже, дръпнах много напред. И започнах да викам хора спокойно, нали. По принцип така го казвам за всички, но и това беше тъпно, че таргет точно, защото е жена. И казах, хора спокойно, нали, ще спечелим, няма значение такова. Тя си замълча, нали, почна да си играе такова. И някак си мисля, че бихме всъщност накрая. А пак да кажа, аз изобщо не бях убеден способностите си тогава за тая роля, но... Okay. Просто натъпваш другите хора. Ти си бил някакво гласа на разума, ти си ги да. Такова, такъв си бил, guys, chill, got this. Примерно, да. Да, ми виж, това е... И това ми се е случило доста пъти, също като замисля, дори когато сме оставили 4 на 5 човека, някой от нашите лефтне или тотално почваме фитва, както да, каза, че да. Правят. Виж, това е една хубава позитивна история, нали? И може да имате такива в мало игрите. Не е само токсичност и нерви. Да, това звучи супер. Аз също имам много яки игри, между другото. Аз понеже на League of Legends играя Тимо, това е най-якия герой, нали, за хората, които не знаят. И имал съм някакви игри, където такива хейтът ме и след това примерно аз печеля играта, нали. Да. А той Тимо като цяло не е кери, ама аз го играя като кери винаги. Той е саппорт някакво. Саппорт кери, аз, нали. И тия игри са някакви много яки така, защото... особено като играеш с 4 човека още, нали, знаеш, че цъкате заедно и да видиш как ги опровергаваш в рамките на 40-50 минути. Има много социален аспект. Сладко. Да, има, аз началото те питах, нали, за това, защо е толкова популярна. Социалният аспект всъщност може би е най-големия фактор. Нали, въпреки, че именно той ти дава толкова много негативни емоции, но ти дава също, и да. Позитивни. Може би то баланс някакво, защото просто хората ни обичаме емоции. То постоянен приток на емоции, който ти дава, той те зарибява, той те пристрастява най-вероятно. И това, че всъщност игрите не са толкова дълги, не знам на Dota 2, колко е средната положителност на играта? В момент зависи много от метата. Имало okay. игри, които 20 минути са приключвали. По принцип казвам 40 минути, че е средното. Но в момента точно метата е, че много трудно се ходи high ground. Mm-hmm. Базата е малко по-нависоко. И в Dota има шанс to miss, ако да атакуваш отдолу нагоре. Съответно, имаш и кули, които защитават. Е по-трудно да се качиш на high ground, т.е. да нападнеш базата след като си убил всички външни коли в Dota. В момента такъв е пача, просто е много трудно и игрите продължават, дори 60 минути. Да, аз ще те питам за сегашната мета, между другото, въпреки че аз не знам каква е била предишната.
как се развива в момента и мислиш, че продължават да я развиват или това в момента е окей, okay, хората са доволни? Ами, всъщност не е имало геймплей пач от доста време, месеци. Добре, виж, това значи, че съпостигна е добър баланс, може би. Всъщност, фан факт, утре би трябвало да излезе геймплей пач. Ето виж, това е интересно. В момента върви нещо като евент в Dota. Безплатен. Всъщност Battle Pass като формат да си, да си вземеш нещо безплатно, минаваш, аз ми ги наричам мисии, квестове, да дигаш левели и там вече можеш да си купиш междинни левели. Това доста игри го пуснаха, а всъщност, доколкото знам, Valve са първите, които го измислят. Valve го измислят, ето да знаете на кой да се сърдите за, за това нещо. Като сега ние сме говорили преди в подкаста, че Battle Pass-овете и гейм транзакциите са много лоша практика. Въпреки че специално в, в Dota 2 не мисля, че, че е толкова агресивно, реално. Това е едно от нещата, ще се върна после на това за Battle Pass, но това е едно от нещата в Dota, което много ми харесва. Самата игра нямаш никакъв pay to win елемент, когато си в играта. В геймплея нямаш никакъв pay to win. Е, да, то това е много важно, нали? Като казвам агресивно, имам предвид във Fortnite, като влезеш и първия канал ще ти казва купи си Battle Pass, нали? Това имам предвид. Ага. А не, нали, че ти пращат някакви поп-апи или девелоперите да ви тормозят да си купите Battle Pass. Аз имам предвид pay to win елементи също, ами, защото това в просто игри също, да. Се появяват. Но самия Battle Pass, така, Dota го, Valve го измислят. Но Fortnite го популяризира. Да. И всъщност Dota беше изцяло платен. Дори не можеш да минеш всички левели, да вземеш всички награди от чиста игра. А сега има и някакви нива, които ти дават безплатни награди без да си го купи пред това. Да, в момента е такъв евент. Да, то навсякъде е така, защото това пак те заребява горе-долу да го цъкаш целия. Ти нямаш избор, ти ако си престрастен, ще играеш, така иначе и пак ще си дигаш левели. Да. Но тъпото е, че почнаха да го вкарват в игри, които няма нужда да има Battle Pass. И това е примерно в Tekken 8 има Battle Pass, човек. Защо в файтинг играем Battle Pass? И знаеш какво има? Аз ще ти покажа по-късно, не знаеш какво има. Повечето айтъми, които мога да си ги спечелиш в Battle Pass-а, са безплатни в Tekken 7. В смисъл, защо по дяволите? И реално там са направили, имаш две линии. Реално имаш едната линия безплатно, целият Battle Pass и пак печеш някакви айтами, нали, които са по-малко и платения почти на всеки лева печеш някакви неща, като 90% от айтамите са някакъв пълен булшит, смисъл някакви, не, те всичките са козметични, да е смисъл, да. В Tekken нямаш пето и също. Ми окей, за Battle Pass-а какво друго може да споделиш ти? Ами, порочна практика или нещо, което се запази и за бъдеще според мен, че продължат ли компаниите да са толкова алчни и да вкарат още по-гадни практики. Мисля, че ще се запази, но този формат с честно градите са безплатни. Някак си им се трупа добър, защото в началото, това е супер. В Dota Battle Pass-а първоначалното се казваше Compendium дори, беше свързан с Световното първенство по Dota, The International се казва, които Valve организират. Ние между другото гледаме кадри, може би от него. Не, това е от един турнир. Завчера завърши. Valve организират само International. Мисля, че една година се опитаха да организират други турнири през годината, но по принцип се държат правата само за него. Съответно, International почти никога не е имало реклами. И интересното за компендиума е, че хората си го купуват, могат си купуват левели в компендиума, които стигат наградите, т.е. реално си купуват самите награди. Да, но това е пак са козметични неща, нали, което... Да, да, да. Интересно е, че от компендиума печалбите 25% отиваха за наградния фонд на Световното. 75% отиват за Valve, което, нали, ако направиш чистения, отива доста. Но с годините Dota беше играта с най-огромен награден фонд на Световното си, така наречено първенство. Ти ми беше споменал, че по време на COVID-а 2020-та, тогава са го скипнали. Да. Съответно се е натрупал за следващата година. Да. Тази сума се е добавила към наградата за следващата година. И именно затова е станала толкова голяма, нали? Не, и преди това всяка година просто благодаря на този компендиум, защото хората си купуват. Реално Dota беше всяка година играта с най-голям награден фонд. Не съм сигурен дали всяка една,
защото Рад може да се реши да вкара доста пари. Да, да. Но мисля, че последното, което вече скипнаха нали, един път, беше стигнало, той вече за 2 години, но 80 милиона. Нещо такова. Wow. Което това е 25%. Това се разделя там между отборите, нали така? Да, мисля, че първият отбор за 20, но интересно. Те са... Добре, Dota, Valve като цяло, имат ли, в смисъл, какъв е бизнес план? Реално от Battle Pass и от скинове ли печелят сега само Dota 2? Ами, специално за... Нали, те си имат Steam така нататък. Да, но... специално за Dota 2 ме е интересно. Конкретно Dota продават съндъчета от време на време, но рядко. Battle Pass продаваха, но самите те издаваха един голям блог пост, където казаха имаме евент само веднъж годината, не искаме да е така и ще го намалим. И тази година, миналата т.е. вече, за световното имаше много урядна купения, без дори никакви козметични награди, само... Тези... А какви награди има от тогава, ако не са били козметични? Ами, те пак козметични, но примерно има Fantasy Лига в Dota, която е световното, избираш си играчи. Fantasy Лига е като в бейсболните лиги в Америка. Много-много стара игра. Избираш играчи от който и да е отбор, добавяш си, правиш си отбор с тях и вече те ти дигат точки, зависи от това да е печелят индивидуалните играчи. Окей. И в миналия компендиум имаше примерно това, дали бонуси към него, май не беше безплатен дори в Fantasy Лигата. Там един хът и още 2-3 loading screen, някакви подобни неща. В смисъл, беше конкретно за хората подкрепящи прост цената. Да, да. Но... Виж, това е ба интересно, че има такова развитие на този фронт и опитва да правят някакви... Така, според мен е крашна, доста хора може би си го бяха купили по инерция. Но нямаше нищо козметични предмети, примерно от Battle Pass-овете имало предмети с най-голям, така се каже, рядкост. Дори самите Valve ги... Понеже предметите в Dota, козметичните, се девелопират от... се дизайнват, може би е по-правилно се каже, от артист, който влиза в Steam Workshop, взема предмети, Valve може да ги одобрят, ако са много гласувани и да ги вкарат в играта. И те получават някаква комисия, Valve си имат такова, но специално най-редките предмети, най-големия клас, самите Valve правят дизайна. Да, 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 той има лойка. И но тези предмети ги имаш в Battle Pass. Аз приема, ако направя някакъв айтъм и ми го купува всички, какъв процент от сумата ще идва за мен? Ами то ти не го продаваш директно, ами трябва Valve да го одобрят и да вкарат в съндък, където... Аха, окей, в съндък. А не е директно да си го купуваш през шопа или... Не. Да, всъщност в workshop, това, което е на Steam, там няма платени неща. Не. Смисъл, всичките модификации мисля, че са безплатни. Мисля, че да, самия едитор. Вече има предмети на Dota са продават и в Steam Marketplace. Повечето има ексклюзивни, които нали, не могат. Но чисто Dota като игра, мисля, че единственото време беше точно директно купуване. Има нещо наречено Dota Plus Subscription, което е 4 евро, мисля, че беше, 3.99 в Европа, където, виж, то е малко, може да се рече леко пейтовен, защото давава примерно, когато играеш вече в Dota, важно е да взимаш голд, както в лига. Голд взимаш, когато last hitваш, най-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 
Кримбо. А, Кримбо е, окей. Okay. Всъщност да. Окей. Okay. И съответно... И като убиваш герой, нали така? Да, да, като убиваш герой. Като убиваш герой най-вече. Като правиш, предполагам, не знам, Дота, как се казваш там, Пентакил, беше в лигата. Дота се казва Рампейдж. А, Рампейдж, окей, да. Да, същото е. Смисъл, предполагам, пак ти дава по-чек голд. Да, да, да. Ако доста... правиш последователни килове, да. За косметичните предмети, че... Valve печелят от тях, от Steam Workshop-а, но директно печелят от една subscription, наречен Dota Plus, където, примерно за тези ласкитове, когато имаш Dota Plus, ти показва отстрани колко ласките има. По принцип, какво ласкитка, като имаш Dota Plus, ти показва самия net worth, което ти е предметите, мисля, че и голда, който имаш, комбайнт. Това и съответно сравнение с за твоето ниво, като ранг, другите хора на това ниво с този герой, колко им е това нетворд. Така, може да си прецениш в играта дали се справиш добре или не. Real time. Това е... Аз, например, при години не взимам Dota Plus, обаче така
свикнах с него по едно време, започвам да си го взимам. Реално при него имаш и voice line-ове, които в Dota имаш chat wheel. Анонсерите или нещо за нещо друго става? Не, не. Примерно в играта с сходки отваряш и едно меню, където цъкаш някаква реплика, той излиза в чат. Но има някои реплики, които се казват и всъщност всичките от тези се казват на глас. В Dota Plus, ако дигаш лева, то ти дава дигаш лева и героя над 5, там вече бронз, силвър, таката голд, където ти показва колко си играл героя първо. В зависимост си, ти, Dota Plus дава някакви квестичета, които минаваш. Но съответно ти дава и възможност, като си има лева на героя, да имаш тези войсландове. Които, те са all chat, поне след 5 лева нагоре, и може да тютваш противника си. В смисъл да го дразниш да. По този начин. Цяло да му спамиш някакви едни и същи команди в voice chat. Спамиш voice chat на противника, те са с cooldown, нали? Примерно да, 3 секунди минута. Да, но пак, пак би могло да е доста дразнищо, нали? Някой ти спаме, нали също. Особено самите voice line-ове така са направени, че нали... Арио Мед, примерно имаше някой игра, ме казваше нещо. Представам си някакъв супер токсичен играч, който те убива постоянно през цялата игра и така ти спами Арио Мед, Арио Мед, Арио Мед. Примерно. Да, Фан факт, един от световните шампиони, OG, се казват при няколко години, те всъщност бяха бек-то-бек 2 години световен шампион, те ползваха тези войни слайнове много. И се предполага, че той е спомогнал малко и за победите. Еми то това е психологическа атака. Да, точно. Дразни противника, виж, това е, това е малко pay to win такова. Всъщност, виж, плащаш си Dota Plus и дразиш противника си с постоянни, постоянни спам на командите. Но Dota Plus реално нали, помага, това е странното, че помага повече на нови играчи, а пък новите играчи не биха се събскрабили на момента. На мен винаги ми е било странно това, не знам, така се реши и Valve. Но не мисля, че ревенето има от това също е много. Според мен самата Dota, мога да цитирам самите Valve, в един блокпост казват, че това е passion project. И доколко знам самата структура на Valve, там девелоперите работят по това, което най им харесва. Те за това стопва... То за девелоперите е така, ама за техните шефа, за Gabe New, едва ли е passion project, ако е passion project, нямаш да има battle pass. Да, да. Нали? Да. Нали? Добре, ами... Всъщност те махнаха Battle Pass-а или пълно го промениха, в момента този ивент, който е сега до 4 месеца е в пъти, нали, частта, която си купуваше е доста по... Не, виж, аз мисля, че то Battle Pass-а в слота всъщност не е нещо лошо, просто начин по който се правят тъп в повечето игри. Да. Значи аз съм окей да има як Battle Pass с яки неща, които са хубави предмети, които наистина ти по някакъв начин ти допринасят за хубавото изживяване в играта. Не говоря за Dota 2, говоря генерално. Нали? Ако наистина повечето айтъми, то всъщност като се замисли, то някакво да пуснат освен козметични неща. Но ето виж примерно някакви voice line-ове, някакви ефекти, някакви такива неща. Просто да се правят по-интересно, по-креативно. А не просто да ми пускаш някакви стикери и емоти и някакви такива неща. В смисъл, на кой му е нужда това? Реално ти плащаш, като се замислиш, тук пак с Fortnite ще спомена, понеже не най-популярната игра с Battle Pass, ти плащаш за нещо, основното са някакви скинове, нали, които, които ще получиш от това. Повече неща няма да ги използваш най-вероятно. Спрелове, емоти, тъпоти. Дота едно от критиките към последните години по Battle Pass-овете беше, че имаше доста Season Rewards, които си ги дава само за няколко месеца. Еми да, и тук малко е така... Не знам, е Fortnite така. Fortnite, да, то всъщност всеки сезон ти пускат там такива time-based скинове, или как се казва, и там малко има това FOMO, това Fear of Missing Out. Ага, и ти, нали, го виждаш, нали, хайпваш се от трейлера, о, не, човек, купувам си тук Battle Pass, цъкам, трябва да го взема този скин, защото наистина след това го няма. Но пък има всъщност опция да си купиш, това е малко шано като цял ден, аз преди време си бях купил акаунт, който беше с супер много скинове вътре и ти реално ги имаш лиснати скиновете. Просто някои хора си продават акаунтите и ти мога да го купиш. Да. Аз не ме е срам да си призная, всъщност купих си Fortnite аккаунт заради Мандалориан скина само. и нали, почти не съм играл след това, може би съм първо някои игри. Просто да се кефа, че играя като Мандалориан. Въпросът е обаче дали е било по-голям ранг от
Нямам идея да ти кажа. В смисъл, той нямаше някакъв много висок. Това е основната критика към купуването на акаунти? Не, мисля, че той нямаше даже почти никакъв ранг. Просто пича си беше купувал някакви скинове и имаше доста скинове между другото. Единия беше, нали, този на Мандалориан и аз такъв бе, супер, нали. И така, може да го продам някой ден. Може би ще му се дига цената с годините, кой знае. Може да, кой. Да, и то всъщност, специално понеже за Fortnite има някакви много редки скилове, където те не ги въртат, нали? В смисъл, те са повече са такива time-based, но има някои, които ги пускат с... Нали, въртат ги, примерно там, всяка седмица, не знам, всеки ден как ги сменят там в стора. И ти мога да дебнеш не кога се появява. Даже бях намерил един сайт, където пише колко вероятно е да се появи един скин, прямо кога се опуска и последно, колко вероятно е да се появи и някакво, по някакъв начин предвиждаха кога бих се появили. Да. Някакви такива неща. Така. Между другото не знам, но в принцип някой... това е като цяло за игрите с честове, където има гемблинг елемент, задължиха в някои държави, мисля, че Белгия, но може на европейско селс ниво да има нещо такова. Да показват процент на шанса да ти се пада нещо от това. Защото то е чист гемблинг това. Да. И може във Fortnite това, което казваме. Цяло да, ами възможно е да, но то това не е официално. То това беше някакъв такъв неофициален сайт, който имаше някакъв тул вътре в него. Не е официално. Това преди няколко години започнаха да показват процентите и дори в някои държави ти показва още, когато си взел съндъка, преди да си го отворил, ти показва какъв предмет ще се пада. Това е много яко. Ама то така, всеки ще си взима каквито си искаете. Някак си то се губи и елемента на изненадата. Ти вече имаш съндъка, ако виж, че не ти се пада айтем, може да го продължиш, предполагам, но иначе пак има шансове. Добре, ами за Dota 2 ти имаш ли някакви любими играчи, любими отбори? Кои са всъщност най-добрите отбори в момента? Корейци ли? Защото на повечето спорт игри са корейци винаги, май, а? В принцип корейците са доста, да, то от времето на StarCraft е останало. Да, но това всички спорт май са корейци само. Не знам. Знаеш ли, предполагам знаеш защо? Да. Те там го правят като работа, не е да си го цъкат на свободното си време. Той тук и в България имаме треньори, отбори и така нататък, но повече го правят свободното си време, нали смисъл. Не го правят толкова професионално. Проиграчите, да. Да, там проиграчите, те си... Си е като full-time job, реално. Смисъл... За Dota специално китайската сцена е по-развита. Корейци преди много години имаше един отбор, което в момента мисля, че дори 2-3 от тях са треньори на отбори. Но иначе китайската сцена, всъщност първият интернешнъл, която започва, мисля, че до 6-7 някъде се радуват западен отбор го печели. Китайски, западен китайски, западен китайски. Случайно беше, нали, но така беше, докато не се сещам кой отбор вече разби тази традиция, да наречем. Но китайската цена е, да, много развита, там има големи организации. Те напоследък малко западнаха, станаха и скандали, разбира се, както в доста спортни дисциплини. Но в момента мисля, че китайската цена е по така свита, да кажем. Европейската може би е най-развитата. Американската също е доста свита в момента. Това се ме етапят някои хора, че реално американски играчи играят в европейски отбори. При няколко години беше повече обратното. Всъщност в организациите не знам къде се базирани точно, но когато се квалифицираш за турнири, има определени нали, квоти за региони. И в европейския регион са така, да кажем, известните и най-достигащи до финали отбори. Нали, без да дигам тема за това, просто така е тенденцията. Да. А имаме ли някакви добри бурски играчи, отбори? Може да споменеш всъщност, ако познаваш или си има някакъв контакт с някой, просто да ги... Ами в момента, значи български играчи... Mind Control е единия, той всъщност стана световен шампион. Имам интересна история с него, го срещнах във Варна случайно, в един дъжд. А той е бил част от някакъв чуж отбор, предполагам не е отборски отбор. Беше в Team Liquid, да. Което Liquid е световна организация в много игри. Добре, а това за коя година става въпрос? Знаеш ли, кога е станал световен шампион? Значи 2018-2019, бъркам се нещо, но... Сравнително скоро. Или 2017 беше, дори.
Той тогава беше в Team Liquid и спечелиха световното. Други проиграчи в България... Стоманен, написано интересно с английски букви на български, C-T-H и така нататък. Той мисля, че все още се занимава. Иначе друг играч, Slash Strike, той се пробва, но в момента повече стример и кочва. Предлага кочинг на пъп играчи, не е професионалите. Да, то така като гледам повечето e-sports играчи, които са някакви ветерани, или си правят отбори там да ги продуцират, ли, как се казва, или стават треньори. Малко, което такова е също като реалните физическите спортове, нали? Да, точно. Да. Някакви ветерани такива вече на 25 години и вече са коучове, такова вече само коучат. Защото те тия, особено пък ако спечелят там някакви по-големи турнири или световно, те като вземат някаква супер голяма награда, не вземат и стимул да продължат. В момента е... Примерно тия нашите какво правят сега? Това първия, който спомена, че имаш интересен история. Значи, може да споделиш между... Ами всъщност, да кажа, има още един BZM, който е в момента най-активния. Той е в OG. Но иначе... С Mind Control беше прибирам с от работа във Варна с автобуса и случайно през прозореца на автобуса на центъра точно погледнах нещо, просто познато ми се стори. И слязах, той дори ръмеше леко. И настигнах човека, който ми се стори познат. Точно пешеходната пътека и му казвам, ти не играш ли Dota? Не съм сигурен какво му казах дори. Той ми се усмихна просто и давай време, че той е пешеходната пътека и нещо този сорт. Тръгнахме с него, ходихме, той беше моята посока. Поговорихме за Dota и така нататък, но така запознах с него. Той тък му бях, всъщност това, което ми е прави впечатление, не е толкова как изглеждаше, защото тогава си мислех, че от Бургас той се казва, че от Варна. Не знам по каква причина. А тогава той беше и вече станал световен шампион. Не. Точно бяха спечели един турнир преди световното. Добре. Където беше стениска от него. И може би това съм ми стори познато и заради това съм следал. Поговорихме като цяло за... Тъкно тогава беше започнал да играе Диало малко да отмори при световното. Но накрая му пожелах да стане световен шампион и стана. Това е много интересно. Shout out за Mind Control, нали така се казва? Mind Control, да. Mind Control, ако гледаш в момента, много голямо вдъхновение си за Дюдо. Дюдо, ти реално не играеш професионално, всъщност. Ти цъкаш абсолютно любителски. Но, да, абсолютно. А замисли ли се да цъкаш професионално? Не, в смисъл съм да направя някакви отбори, някакви приятели, но това беше при 8 години, примерно някакъде. За българските играчи, не сега да спомена, всъщност... Да, другия Slash Strike, той започна стрима с Китоя Тодоров играе в момента. Стомаден мисля, не знам дали е в някакъв отбор или не. BZM всъщност е най-активният в момента, който е в OG, който самата организация е два пъти световен шампион. Те така в момента имат напред-назад уклончиви успехи, да кажем. Но не дявам се продължат. В момента е също место на други. Реално в България, понеже в Dota като тъдеш има така регионални чатове да вкарва по дефолт. И примерно в Търнове, в Плевен, някакви такива градове, нищо лошо към тях, просто играчите са около 200 човека, което показва, че има играчи цяла България. Да. Съответно... В смисъл има си комьюнити? Има си хора от доста години. Виждал съм... При години имаш един такъв малък турнир в Румъния и спомням, отидохме с един приятел там с автобусите. Имаше супер много българи, дори точно Mind Control тогава участваше с Liquid беше още. Тогава те отпадаха май на полуфинал или на четвърт, нещо такова. И следващия ден нямаше за кого викаме. Но другите българи бях си направи тенски, ям хирто си Mind Control, той тогава беше единствения май... Той си е селебрити, а ти знаеш в момента, ти също си спомена, той играе ли още или коуч ли? Играе, беше в един отбор, но нещо с коуча имаха различия, доколко знам. Просто чисто професионално и така се разделиха с тази организация. В момента мисля, че си търси нов отбор, ако не си намерил все още. Надявам скоро да намеря, защото според мен още може да играе доста добре. Не му е време да се песенира. BZM в момента той играе мидъл.
Майкъл Трой играеше офлайн, но играете още, надявам се. Бизием, така, която на сцената беше от най-обещаващи и той, доколко знам, също доста млад. Така че българска сцена за мен, мисля, че така на фона на България като малка държава, четирима по-известни играчи. Не, всъщност пропускам още доста. Нико Бейли имаше един играч, който и него съм го срещал случайно в Търново, когато с тогаващи си отборни шведи Алианс обикаляха на разходка. Супер, ти горе да ти срещна почти всичките. Случайно съм ги срещал, да. Но това не е малко да имаме от България човек, да, който е ставал световен шампион, нали, отборно, но пак да, това си е. Това си е доста яко. Дори съм срещал двама кастъри, в смисъл, един хълки той май спря, но... Кастъри, за хората, които не знаят, това са коментаторите в моба игрите. И в e-sports игрите като цяло, нали? Да. Да, аз по никога, аз кастъри не съм срещал, не съм си говорил. Но като цяло е доста интересно, защото ти се носи коментатор на футболен матч само. Да, да. Те са в принцип по двама. Да, да, но... Сега, нашите, другия България Робара се казва, той не в момента по-активно започва на каства. Интересно, но за да си кастър като цяло трябва да имаш много детално познаване на играта, геймплея, абсолютно всички герои, магии и така нататък. Но като цяло, аз като понеже не гледам толкова e-sports и вие като гледам и ми е малко такова, смисъл, смешно ми е някакво и ето той уши на става магия, не знам си какво, не знам си, това е някакво забавно като цяло, но просто защото не следа толкова много, не ми е такова. Доста от кастерите са голям така ранг. Да, това точно казвам, че със сигурност трябва да имаш доста добро познаване на играта, за да, изобщо за да го правиш това нещо, да. Иначе да, фън е, в смисъл, добре, и за Dota 2 нещо друго искаш да споделиш, което да не сме го говорили, не сме го обсъждали? Ами, не знам всъщност. Цялата, в смисъл, това, което говорихме до сега, беше повече така общи факти. Самата игра, като игра, според мен просто трябва да се пробва. Наистина, така токсистите от към нови играчи е малко така странно. Но Valve работят по тези неща, вкараха скоро behavior score, което ако те репортва често, ти пада този скор и започва, мисля, че май 20 000 максимума, 3000 може да комуникираш. Ако се телепортваш към в базата често ли, за това е става? Не, ако те репортват. Те репортват, окей, да. Ако те репортват. Да. Да, то това, да, има лойка. При някакво известно време караха системата Overwatch, която доколко знам в CS има от години, където реплей на някоя игра, ако е репортнат някой, после се праща на рандом човек, играч. Сега съм на профилът си просто покажа ревю реплей. Може да си го отвориш, да ревюнеш и да кажеш дали е guilty или не. Или е sufficient такова. Това е някакъв онлайн съд, е такова. Всички играчи са свидетели, има някой, който е крайната инстанция, който е... Valve се отсорства така работата да проявява реплея, но съответно подобрява играта според мен, защото някои реплеи са очевидни, човека като си остави айтемите на земята и ги щупи, примерно. Като такуваш айтема си в Дота, го чупиш, може да го оставиш на земята и така. Аха, окей. Аз не се всъщност това в Лига може ли да се прави? Мисля, че не може. То май не може всъщност да ги пипаш изобщо айтемите след като ги... Да. Всъщност не може да ги макш малът инвентар, може да ги продаваш май само. Мисля, че така беше. Не съм 100% сигурен. Да. Добре, за нови играчи, които никога не са цъкали моба игри или Дота, какво би казал, за да пробват, за да се зарибат като тебе? Ами... Как би ги надъхал, как би пичнал Dota 2 на някакви хора, които те първо имат интерес, но се колебаят да играят? Просто влизаш и играеш. В смисъл, играта е безплатна, Steam, препавам повече. Това може би най-големия плюс между другото, да, което не споменахме. Че е именно, че играта няма pay to win елемент, което е доста такава. В играта има така много добра опция Mute Everyone или пък можеш конкретни играчи. По принцип така правят повечето хора, според мен. Когато някой започва да ги обижда без причина, директно ги мислят и си продължават играта. Да, аз предполагам, че за бъдеще тия неща ще продължават да се развият тия системи за контрол и ограничаване на агресията и токсичността на хората. Това е стъпка в правилната посока. Така че хората според мен не трябва да се притесняват за това, да, нали? Точно. Така иначе шанса и те да почнат да рейджват, самите те да станат токсични е супер голям.
Така че според мен няма какво се притеснява, че станат жертва на това. Да не стават така новите играчи. Да, не, смисъл. Аз ти давах пример с Викинг, която никога не беше цъкала моба игри, нито пък League of Legends. Буквално за няколко игри стана друг човек, така че смисъл. Трябва това ще е интересно да се направи някакво изследване, как влияят на психиката ти игри. Най-вероятно има, да, най-вероятно има нещо подобно. Но това просто като играеш и не те интересува. Ти си нов играч, не те интересува толкова. Mm-hmm. Ако се занимава, може да кажеш нов играч, съм. Не ме псувайте много. Да, примерно, нещо забавно. Той вече е хост на доста евенти, Selection Slux. Беше кастър. Той ранка му не беше толкова голям. Ancient, но в играта като влезе според доста хора и той е много токсик. Но пък друг път просто в чата е забавен. Говори някакви глупости. Okay. Компенсира за това, че е токсик. И така го приемат. Еми, аз не съм го срещал по-голяма. Да, но виж това. Това си е част от аз токсичността. Не знам по какъв начин ще изолират. Тия системи са окей. Okay. То си е част някаква това от целия експириенс. Може би. Също е, да. Колкото странно да звучи. Някой път съм приемал играта ми просто... не че е много добра, но е средно добра. И като почна да се карат, аз ставам бебиситър и си казвам сега чалендже е да усмирят тези хора. Да, знам. Че има по-добри герои, примерно. Същото, което е един принцип, смисъл ти си в 100% от игрите си. И другите, от този отбор са още 4 човека, в другия са 5. Шанса някой от тези токсични играчи в другия отбор и да фидне и така нататък е по-голям, отколкото това, ако ти самия не си такъв играч. Ага, да, интересно. Да, това виж, всеки си носи... Всеки си носи отговорност, нали, за това какво прави. Това си... Така че дори да е отборна игра, дори да е много геймбол, какво играчите се паднат, все пак ти си фактора, трябва да се задържиш, така да пробваш. Играта според мен е много разнообразна, доста е комплексна също. Бих препоръчал да изиграя туториал на играчи, защото има много неща, които трябва да се следят едновременно. Много има часовник в играта, който... Нещо става на 3 минути, нещо става на 7 минути, на 20 минути се появява нещо друго, на 7, 17, 27 и така нататък има други неща. В смисъл тези неща много, зависи каква роля играеш, но трябва да ги следиш доста. Съответно самата карта, съответно самия си герой, вече и какви предмети я купуваш. За мен най-комплексното нещо в тази игра е, че има магаре, което може да си го управляваш, да ти носи айтами. И това беше, понеже в Лига няма такова нещо и като го видях това беше супер странно и си викам окей, това не стига, където играта е достатъчно сложна, системата е достатъчно комплексна, ми и някакво магаре да го мислиш, където може да го убият, докато дойде при тебе и айтамите ти да изгорят ли, да не знам. Не, остават си, остават си. Него, докато се разпална, да, докато се разпална, това в смисъл, този елемент, за мен е супер комплексен някакъв. Това стана от Dota 1, тогава интересното беше, че имаше едно магаре, всички кокошка беше тогава скина. Ага. И всички най-старите играчи вече викат кокошката, което се купуваше дори от играч. И всеки може да си купи, но може да шернеш контрол. И практиката беше купува оптимал сапорта кокошката. После те трябва да се апгрейдна летяща, също дава голд. И всички я ползват. Но съответно едно трябва да отиде до една линия, после се върне, вземе предмет и отиде до друга. Ама това трябва ръчно да го правиш, нали? Да. В смисъл сега не е автоматизирано правя. В Dota 2 има вече команди, които му казваш донеси ми айтеми, който следва къде си. И направиха с апдейт при няколко години вече, всеки граждан си има собствен куриер. И съответно да не го купуваш, да се спава малко от героя. Добре. Но това са... нали... Това са доста комплексни неща, които се учат с времето. Просто ти стават навик. Да, интересно, че този елемент също са го оставили, не са го махнали. Защото, първо за мен е като аз не съм и нов играч, аз съм пълен нуб, нали, на Dota. Ми се видя нещо супер сложно, някакво, нали, нещо, което допълнително трябва да мислиш, но явно на повече хора и харесва и се вързва с всички други механики. На мен точно това ми харесва комплексите на цялата игра. Да. И с пачовете се променя това комплексите, добавят нови неща. Има неутрални предмети, примерно, които като видиш неутрален крип, има шанс да се паднат. И на всеки 10 минути мисля, че беше се появят нови. Имаш един слот за тях само на герой и имаш 5 за отбор.
това е вече по-специфично, но това е нещо пак комплексно, което хем трябва да следи, хем е така кой, той ти дава да избираш кой натурален предмет да си вземеш, кой е най-добър за твоя герой, кой е не толкова. Това комплексити за нови играчи може да е малко overwhelming, но просто ако те ще играеш, се учи, а вече за по-стари играчи, които просто харесват такива неща, доста. Това е точно като говорим за това нещо, което връща хората към това, и което ти дава допамин от тази игра толкова. Това комплексити да направиш нещо комплексно и да го. Просто дори да не спечелиш играта, пак знаеш, че си го направил. Има доста в Reddit в момента. Да си мислиш такъв, аз загубих, ама съм по-умен от вас, защото разбирам повече играта от вас. Защо си направил нещо? Аз съм умен, вие сте глупави. Защо си направил нещо сложно? В Reddit има постоянно клипчета, как и вижте как фанах примерно 5 човека в хромосфера. Аха, ти имаш предвид с различните скилове, как може да ги използваш. Как се сетил да направиш нещо, да последния милисекунд и буквално можеш да реагираш. Това е интересно. Проиграчите го правят така или иначе това. Не, това е разликата всъщност между проиграчи и обикновени играчи, че проиграчите просто по-консистентни в това. По-малки ранг играчи, така, все не най-низките, но повечето имат разбиране за играта достатъчно. Просто няма достатъчно и muscle memory и самото memory да направят критикъл момента нещата. Да, да. Но тук според мен, може би най-големият проблем специално за отборните игри е, че хората не могат да играят в отбор. Но е трудно да играят в отбор, особено като влезеш в една игра, те мачва с рандъм хора и ти за там 30, 40, 50 минути трябва да се стиковаш с тях, да работите отборно, защото то наистина си е 90%, да. Даже това е най-важното може би. И ти може да си супер добър, обаче да не мога да работиш в отбор и да нямаш добра комуникация като цяло. Но когато пък го направите това нещо, тогава е много красиво. Да. Ети моменти наистина са много добри. Да. И ти моменти специално не можеш да ги изпиташ в друг тип игри. Да, така е. Смисъл, самата така комплексите от скилове на това нещо е доста обширно. Те OpenAI, всъщност, когато правиха ChatGPT, при години бяха направили ботове на Dota, защото искаха да експериментират. Просто играта е толкова комплексна, че има супер много варианти на това какво се случи. Съответно AI си го тренираха с Dota. Да играе Dota, а това бях чил между другото за това. И в момента този бот е някакъв супер токсичен става, може би. Ако се въпустали, ако чете и чатовете, да. Да. Но геймплей wise е така, просто геймплей е важното в играта. Социален аспект трябва човек или да мютне другите, или да се опита да го преодолее. Но съм срещал много приятни хора, с които е ставало. Това по принцип се води ранг игра, че е уж по-сериозна. Повечето хора според мен играят ранг. Също не толкова сериозно. Но в ранг игра съм срещал хора, които така просто се шегуват, тръгваме да падаме, също започват да се шегуват. Рядко става, но не е толкова. Рядко става, каш повече пъти те хранят, защо губите. Храната на тогава просто си играеш играта и да. В крайна сметка ти ще си в тази игра 3-4 минути, дали ще се ядосваш или не, това е до някъде твой избор. Ако се ядосваш повече, е така, да. Може да прекъснеш, смисъл, свършиш играта, но да спреш, защото така, това също допринася за токсичното chain kill, като килнеш следващия игра, като стартираш веднага. Mm-hmm. Защото си казваш, аз следващата ще е по-добра, така. Не, просто почини си малко, погледай нещо навънка и така. Погледай залеза, изгрева, докусни тревата, излез, виж се с приятели, имай социален живот, живей. Това е важно, да. За мен друг плюс между другото е, че игрите са сравнително кратки. Може би един от най-големите плюсове всъщност на тези моба игри е, че може да направиш просто една игра за вечерта и да си продължиш с другите задачи, да си почиваш каквото искаш, нали? Да, това е. Всеки играе за себе си. Това също и като реалност, и като просто мислене. Всяка игра за себе си, следващата игра е станала така. Да, не пренася това следващата. Но е
наистина много забавно някакъв път. И хората, и самите неща, които успяваш да постигнеш. Добре, Дидо, много ти благодаря за този разговор. Може да си кажеш Ника, между другото, ако някой иска да те добави да цъка с тебе, евентуално. Е, аз съм малък ранка лежен в момента, но Окулис Игнем ми е Ника. Окулис Игнем. Игнем, добре, може да го напишем в дискрипшена. Добре, това беше всичко от нас за сега, за този епизод. Надявам се да ви е било интересно. Ако видеото ви хареса, може да го харесате, може да се абонирате за канала, ако не сте го направили до сега. Напишете в коментарите дали цъкате някакви моба игри, дали цъкате Dota 2, какво мислите за този жанр изобщо. Понеже аз съм супер бос, не както разбрахте вече от сега този разговор. Ако някъде съм сбъркал, няма никакъв проблем, може да ме поправите. И това е. Или ме. Да, или дирам. И това е за сега. Чао от нас.